Почваме. Здравословна рутина грижа кожата по-малко от минута. Сега излязохте от душа, лицето ви е чисто и свежо, нанесете тоник. Това ще помогне да подготвите кожата си за нанасене на серум след това. Така че ще избършите всичко, шия, лице, навсякъде. Имаме бърз младежки серум, фини линии и бръчки. Няма да го правим точно сега, но имаме серум за безвъзрастно обновяване. Това анти-ейдж обновяване е като храна за кожата. Ще го нанеса по цялата шия. Уши. Усеща се невероятно. Мирише добре. Има нещо като масло от син лотос. Няма аромати, няма фталати, няма парабени, няма луди химикали, които не можете да произнесете. И накрая нашият увлажнител, няколко помпи по цялата кожа. Отново мирише страхотно. Не оставя никакви мазни остатъци. Така че това е за мъжете. Знам, че не обичате да създавате рутини, които отнемат много време и изглежда така с дамите. Те прекарват толкова много време и изглежда, че за по-малко от минута здравословна грижа за кожата 2 пъти на ден ще бъде най-доброто нещо, което сте направили за себе си от дълго време.